Здравейте, мили хора! В 19-то видео от как констелациите ни помагат и ни лекуват. Тази вечер ще говорим за Берт Хелингер, за неговите фрази, 10 фрази, които са много важни, тъй като ние говорихме за лоялността, за сляпата любов, за магическата любов на детето към неговите родители, която е най-силна. 10 фрази на Берт Хелингер. Успехът има лицето на майката. Успехът има лицето на майката. С това завършихме и предното видео, с това започваме и тази вечершното видео. Второ, в очите на партньора търсим очите на майка си, независимо от пола. Трето, този, който има голям корем, носи в него своята майка. Мамо, аз те отхвърлям и затова те нося в корема си. Ако имате голям корем, то имате претенции към своята майка, независимо от пола. Искате ли да отслабнете? Избавете се от тези претенции. Четвърто, момичето на тати не уважава мъжете. Дъщеря, която обожава баща си, го поставя на пиедестал и идеализира неговите качества. Тогава всички други мъже и се струват по сравнение с него нищожни. Гневът е разочарование. Пето. Гневът към жена е разочарование от майката. Гневът към мъже е разочарование от бащата. Шесто. Ревността е мероприятие, което е насочено към разделянето с партньора ни. Помислете си. Седмо, вината и срамът водят към смърт, защото вината винаги изисква наказание, води до наказание. Осмо, този, който пие, иска да умре. В повечето случаи зависимостите са резултат от ограничаването на достъпа до бащата от страна на майката. Девето. Всичко несправедливо, което правя на друг човек, става и моя собствена съдба. Десето. Да страдаш е много по-лесно, отколкото да се промениш. За да добиеш щастие, е нужна смелост. Сега ще поговорим за бащата. Бащата е ключова фигура в нашия живот и от това каква е връзката ни с него, всъщност зависи как ще проявяваме себе си в света. Бащината любов е условна любов, поставени граници, учени, че съществуват правила, че съществуват лични граници, въвеждани в света на отговорностите, на предизвикателствата, но и ни показва необятността на възможностите. Изпитвам ли притеснение или страх от авторитети? Мога ли да заявявам себе си? Мога ли да поставям лични граници? Зачитам ли границите на другите хора? Ако имате проблем в някоя от тези области, то е добре да се вгледате отблизо във връзките с вашия баща. Един от начините за изследване е методът на семейните констелации, чрез който става възможно да се задълбочим в динамиката на семейството и да изследваме скритите причини за прекъсването на потока на любовта от баща ни към нас. Баща ми ме напусна. Баща ми беше отсъстващ емоционално, пасивен. Баща ми беше авторитарен. Баща ми не даваше достатъчно подкрепа. Баща ми никога не ме е разбирал. Примерите за недоволство и отхвърляне на бащата са много. Когато обаче отхвърлям баща си, аз не мога да обичам себе си изцяло. Аз отхвърлям половината от себе си, защото нося това, което не харесвам в баща ми. И аз обаче търся партньор, който да прилича на баща ми, защото той ми липсва. И за да постигна мир и да променя това, което не харесвам в себе си,
Прегръщам баща си такъв какъвто е и това е от най-същественото значение за целият ми живот по-нататък. И сега примерът за днес. Детето спира да се храни тогава, когато усеща, че майката няма много задаване, когато тя е слаба, празна и когато тя не е налична. Ако детето ви не се храни, това показва в семейните констелации, по време на констелацията, се оказва, че то пак е продиктувано от голямата любов на детето към родителите. Детето спира да се храни, когато усети, че майката е слаба, когато тя е празна. Какво означава това? Означава, че майката гледа назад. Майката е въвлечена в някакви заплитания от нейното минало, от нейното родителско семейство и я няма на разположение за детето. Означава, че тя прави нещо за някой от нейните членове на родовата си система, големите, които са зад нея. И тя всъщност се изживява като голяма. А в живота, там където животът изисква да е голяма, тя остава малка. Тогава детето, за да не я притеснява излишно, за да не е в тежест, да не я отслаби още повече, спира да получава храна и на физическо, и на енергийно ниво. Детето пази майка си до смърт и затова не се храни, предпочита то да умре. Какво се случва в семейните констелации? Коя от вас не е налична за детето си? Коя от вас е с такава симптоматика? Споделете. Не е ли уникално? Благодаря ви, приятели, и тази вечер за доверието. Аз съм Румяна Цветанова, семейен констелатор и можете да ми пишете на лични на каквато тема пожелаете вие. Благодаря ви, оставям линк под видеото долу. Прекрасна вечер, обичам ви, до утре.